Здравейте, звездни души! Днес, 16 септември, Слънцето и Меркурий в Дева активират нуждата от яснота, ред и анализ, но опозицията с Сатурн в Риби и Нептун в Овен създава напрежение между реалността и идеалите. Може да се усеща умствено претоварване, съмнение или объркване. Луната в Рак в съвпад с Юпитер носи емоционално разширение. Добър ден е за грижи, интуиция и семейни теми. Време е да се доверим на вътрешния си глас, но да не губим връзка с фактите. Овни. Идеалите ви се сблъскват с реалността. Не се отказвайте, просто пренасочете енергията си към нещо лично и значимо. Телци. Денят изисква търпение. Може да се почувствате ограничени, но вътрешната ви сила е стабилна. Използвайте я. Близнаци, днес е ментален хаос при вас. Пазете се от разсейване и илюзии. Пишете, но не публикувайте. Редакцията ще дойде утре. Рак, Луната и Юпитер ви озаряват. Емоционална мъдрост, подкрепа от близки и шанс за вътрешно изцеление. Лъв, не всичко е под контрол. Позволете си да се оттеглите и да наблюдавате. Творчеството идва от тишината. Дева, силна умствена активност, но и риск от прегряване. Пазете се от самокритика. Вие сте в центъра на сцената. Везни, балансът се разклаща. Не се опитвайте да угодите на всички. Изберете себе си и се заемете с себе си. Скорпион, интуицията ви е точна, но не всички ще я разбират. Действайте тихо, но уверено. Резултатите ще проговорят. Стрелци, идеите ви летят, но реалността ги дърпа надолу. Не се разочаровайте, просто отложете големите решения. Козирог, Сатурн ви изпитва. Денят е труден, но продуктивен. Ако се фокусирате, ще постигнете повече от очакваното. Водолеи, Нептун ви обърква, но Луната ви дава сърце. Вслушайте се в емоциите си. Те са вашият компас днес. Риби, Сатурн във вашия знак ви кара да се събудите. Мечтите са красиви, но днес е ден за граници и избори. Успешен ден, ваша Лия.